Юношеският национален отбор на България до 17 години записа втора загуба. Днес младите Лъвове отстъпиха с 0 на 2 от Азербайджан на международния приятелски турнир Валентин Гранаткин в Санкт-Петербург. В първия сблъсък играчите, водени от Виторио Павлов, записаха тежко поразение с 1 на 4 от Словения. Азерите откриха резултата в 68-та минута чрез Метин Гюлер, който се разписа доста щастливо с рикошета, който заблуди българския вратар Димитър Шейтанов. В 93-та минута при контратака и отбит първи удар Шейтанов, топката попадна в резервата Ибрахим Гадирадзе, който от 3 метра с глава я прати в българската врата.